Шест клуба по бойни спортове от Шумен и Нови пазар почетоха с обща тренировка паметта на Сашо Маджаров. Той беше треньорът, който сложи основите на кикбокса в нашия град и го утвърди. Повече от 100 състезатели на спортния клуб по кикбокс Шуменска крепост, ММА клуб Шумен, спортните клубове Авитохол и Киокушин от Нови пазар, бокс клуба Ринг и спортния клуб по карате Киокушин от Шумен се събраха за една на пръв поглед необичайна обща тренировка. С едноминутно мълчание бойците и многобройните зрители почетоха паметта на починалия по време на състезание в Стара Загора преди 8 години Сашо Маджаров. Той беше човекът, който събра около себе си приятелите на кикбокса и ги обедини в клуб Шуменска крепост. След много труд в залата дойдоха титлите и медалите. Един от най-успешните възпитаници на Сашо беше Галин Методиев, който пое от него и треньорската роля. Той с болка си спомня за трагичния ден. Всичко се вареше както трябва. Едно от нашите момчета даже водеше, в смисъл среща беше за него, нали, Сашо много се радваше, много се радва и така емоцията изглежда дойде малко в повече. Така до мене се замина, но изцяло беше много даден спорта, изцяло и сигурен съм, че ако гледаш се радва много, защото нали, продължаваме. Спортистите и зрителите изпратиха с аплодисменти химна на България. Треньорите на клубовете получиха паметни знаци. След това непосветените от публиката видяха с удивление каква дисциплина обединява усилията на толкова много хора в различни спортове. Тренировката води сенпай Даниил Димитров от клуб Карате Киокушин Шумен, чието състезатели спечелиха много отличия, дори на световни европейски първенства, а самият той 4 пъти беше избиран за треньор номер 1 на Шумен. Ето и неговата идея за това как ще премине тази уникална тренировка. Тържествено откриване, след това ще има обща загрявка, т.е. да дозагряте, част от състезателите вече са загряли. Първо ще направим упражнения за бързина обща. След това ще работят комбинации по двойки. В последната част, предпоследната част ще бъдат разделени по центру и ще работят за скоростно силова издържливост и за издържливост. И накрая, последната част при закриването на татамито, което сме подредили, от всеки клуб ще излязат по една или две двойки състезатели, които да демонстрират, нали, стила, правилника, регламента, по който се играе. Вниманието на всички събираше една звездна двойка. На европейското първенство по Муай Тай в Букурещ Християн Тотев и Пламен Борисов от клуб Шуменска крепост спечелиха титлите съответно в категория до 91 и над 91 кг. Няколко месеца по-късно Християн стана световен шампион в Тайланд, а Пламен се окичи със сребърния медал. Редно с тези огромни и силни мъже бяха и прохождащите в спорта, момчета и момичета, за които тези батковци вече са идоли. Като редови боец изпълняваше командите и директорът на областната дирекция на полицията в Шумен Ялчон Расим. Той има солиден стаж в залата по карате, беше и инструктор, а и сега намира време за любимия спорт. Според него, каратето наистина е начин на живот, който може да даде много не само на неговите колеги при охраната на реда, а и на всички млади хора. Каратето е един много хубав спорт. Той учи всички на уважение, на дисциплинираност, на отговорност. Може би той изгражда характера на човека. Слава Богу, почти мина времето, когато родителите не искаха и да чуят децата им да изберат някои от тези така наречени бойни спортове, които в годините на прехода си бяха спечелили мрачна слава. А и треньорите в клубовете не търпят побойниците и работят здраво с истинските спортисти. Бойците от Шумен дадоха поредното доказателство за това. Завърши втория международен бридж конгрес, който се проведе в рамките на 3 поредни дни в Шумен. Класното състезание премина под егидата на Българската федерация по бридж. Организаторите от спортен клуб Дама Пика осигуриха прекрасни условия на участниците. Наградите на победителите в отборната надпревара връчи Христо Николов от отборна домакините Титан Шумен. С най-добър резултат купата грабна тимът Радков Джуниор в състав баща и син Андонови, Лазаров и Янински. Втори останаха състезателите от ПК-3, а трето място завоюва отборът Бридж Плюс. Четвъртото място заеха домакините от отбора на Титан. В открития двойков турнир първото място е за състезателите от клуб по спортен Бридж Радков, Теню Тенев и Тодор Тихолов. Втори се класираха столичаните Диан Данаилов и Георги Стаматов, а трети остана тандемът Красимир Симеонов, Климентин Николчев. В турнира за смесени двойки почетния приз е за Суна Георгиева и Николай Янински от спортен клуб АСО Пика. Веднага след тях се наредиха Силвия Исаева и Момчил Александров от София. Трети са състезателите от Румъния Марина Стегаройо и Мариус Юнита.